Ало? Здравейте. Да, даже имаме партньори, които се занимават с нея. В смисъл, да. Да, я кажете. Страхотно. Така. Да, да. Тоест, то се експортва XML файл и после се импортва в базата данни на WordPress сайта ви. Значи вие имате вероятно WordPress сайт, който е с WooCommerce модул, нали така? Онлайн магазин се... Да. Точно така. Значи той е WordPress базиран, защото WooCommerce е модул за плащане на WordPress. И така че, да. Сега, тъй като вие би трябвало да имате абонаментна поддръжка за микроинвест и най-добре да се чуете с тях и да ги питате дали го предлагат като функция, защото ние не сме го правили, но трябва да може. Тоест, ние нали, имаме също, ние можем да питаме наш партньор, който също, той е партньор за Югозападна България, нашия познат човек. Можем да го питаме и него дали го е правил, но тези, които ви поддържат, тъй като ползвате платена версия, трябва да имат решение. Може да ги попитате. Нещо, което да синхронизира базата данни. И другото, което е важно като въпрос е дали когато се добави нов продукт или когато се продаде продукт, автоматично ще трябва да бъде свързан с складовата. Да, да се... Точно. Знаете ли? Да. Предлагам ви следното. Записвате си следния въпрос, който да ми зададете на тях. Да, да, няма проблем. Няма, точно така, запишете си, да. Значи, питате ги следното. Има ли как да се синхронизира базата данни с WordPress и WooCommerce? Microinvest складовата програма, продуктите да се синхронизират и да се визуализират в онлайн магазина ви. Ето това ще ги питате. Да. Точно така, с WooCommerce автоматично да се визуализират продуктите с актуални цени, защото това също е важно, нали? И описание, защото това е важно, иначе трябва да ги пишете. Тоест, вие в продуктовата програма ги имате като описание. Примерно, кълъв Хикс, нали, модел еди си кой кълъв, за еди си какъв телефон, вие имате цената и някакво описание. И това трябва да отиде в сайта ви, онлайн магазина, нали така? И точно как ги питате. Нали? Точно така, точно така. Аз също ще проуча и ако искате, може поне него да се чуем. Аз ще го попитам моя човек, който е. Да, да. Чувал съм, да. Да. Така, така. Да. Това нещо, ако те го разрешат, ще стане. Тоест, ако ви продавате тяхна стока, не виждам причина да не се съгласат, нали, защото всеки иска да му се продават продуктите, нали така? И трябва да се свържете отново с тях, дали са съгласни да дадат такова приложение, дали го имат първо, дали са го направили като API. То се прави едно API, което се синхронизира с едни кодове, да може да се дърпа в тяхната база. Другия вариант е примерно те могат да експортнат тяхната база, ние да я импортнем и да ги направим всички продукти. Да,
Нищо, но то може да се, вижте, то може да се експортне само кълъфите. Сещате ли се? Секцията кълъфи, вие да я импортнете и когато, т.е. ние да я импортнем във вашата база и когато я импортнем, да ги направим всичките продукти най-активни, вие да го решите, нали, кой да го решите, само ще трябва да се преведе, ако е за България. Да. Сега, като цяло, ние, тъй като се занимаваме с дигитален маркетинг много отдавна, искам да ви кажа нещо важно сега, преди да сте стартирали. Един продукт, импортното друго място, или един продукт да го добавите ръчно, повярвайте ми, по-добре е второто нещо. Сега ще ви кажа защо, за в бъдеще. Значи, когато импортвате продукти, те се взимат с стари заглавия, които вече са индексирани в Google и не е много добре. Тоест, да, за да сте по-напред, си струва да се добавят ръчно продукт. Тоест, нали, ръчно да се обгрижи, да се опише хубаво всеки един продукт. Сега, например, то се почва с най-приоритетните. Примерно за iPhone последен модел, той има 5 кълъфа, примерно. И почвате, днес добавяте 5 продукта за този iPhone, описвате ги добре и по този начин ще можете да бъдете по-конкурентни. Ако импортнете базата на другите, да, ако вземете базата на другите, то Google вече им е индексирал техните продукти и вие ще бъдете като копирачи на съдържание, един вид от тях. И само ще дадете тежест на тях, защото Google ще прецени, че вие сте взели съдържанието от